проклет да съм. Предполагам, че детето наистина го направи. По дяволите! Какво ми говориш? Това не е забавно, наистина ли вярваше окачените приказки? Искам да кажа, че беше доста мекичък. Предполагам, че всичките извинения и плач се отплатиха. Да бе, на! Пичът беше абсолютен задник. Някакъв, който иска да е повелител, ми се бута в работите всеки ще имам път на години напред. Искам да кажа, как по дяволите това го изкупи, а? Не казвам, че знам момчето, просто казвам, че има логика. Ако някой щеше да стигне до там, това беше той. Или може би Енджел, добър ден. Охо, тези лоши думи, котенце. Задави се. Ха, с удоволствие. Искам да кажа, май изобщо не съм го познавала, а? Мисля го за малко мейк, особено с оная тъпа. Запомни ме! Глупост, но... Знаеш ли, този бактър говореше някакви глупости, когато пристигна относно тях, как са работили заедно. Може да го питаш едно от две неща, ако се чудиш. Ще си поема малко въздух. Стаята му е в мазето. Няма да ходя никъде, ясно? Чао, кучки! Добре.